15 ранни век се родил един човек. Той на вещица приличал и децата най-обичал. Той с кошничка в ръка и танцува ча-ча-ча. Такава весели детски игри и много усмивки двете приятелки, второкласничките Рая и Евелин, отбелязаха 1 юни в Националния дворец на децата. А за празника и двете имат еднакви желания. Да съм жива и здрава, да имам много късмет и шестици. Желавам всички да сме здрави, да имаме много оценки. Всички събрали се пред Националния дворец на децата можеха да видят интересни животни и да разгледат изложбата от детски рисунки. За повече настроение имаше и танцови изпълнения. За да отбележат празника, тук са и децата от малко столично училище. Да са много здрави, много щастливи, весели и да не познават никога тъгата. Радостта да свети в техните очи и знанието да бъде пътеводна светлина в живота им. Денят на детето води началото си от Световната конференция по въпросите на детското здраве, която се провежда през 1925 година в Женева. Тогава се изготвя Женевската декларация за правата на детето, която гласи, че на всяко дете по света, независимо от раса, национална, религиозна и етническа принадлежност, трябва да бъде осигурена грижа, защита и благоденствие. Безгрижно детство за своето дете си пожелава и майката на Рая. Много хубави моменти да преживяват и само щастие. Но деца вкъщи винаги е весело. Честит празник!